Как ще си прекарате празници? Имам само едно внуче, той е 30 години, бабе. Че бега някъде с приятелката, я че сам сама. Нема кой да дойде. Кога последно се замисли, че те имат нужда от твоето време? Деца, внуци имам, ама всичко си е на работа, всичко си има масран, всичко си има ангажименти. Идват ли често внуците ви? В месеца един път. Това ли са най-щастливите дни от месеца ви? Да, това са най-щастливите дни. Кога за последно се замисли, че за тях един твой час е най-ценният подарък? Коледа не знам, чакам ушкам децата да дойдат, ама да... Ушкима, наистина. Някъде там някой чака. Не чудо, просто човек. Тук горе всичко е студено, не може да се да при мене. Знаеш ли, като дойдат всички ще се стопли. И душевно ще се стопли. Душата ми се напълни, весела съм, но не, всеки дом. Самотата боли повече от студа. Стопли нечи и дом. Може ли да ви прегърна? Толкова сте миличко и сладичко. Много ми харесва. Прекрасна жена. Ето това е прегръдката на Калян. Благодаря ми, господаря. В нашата кампания Споделена Коледа през последните години стоплихме сърцата на стотици премръзнали от самота възрастни хора и я превърнахме в традиция по празниците. Мамо, да сте живи и здрави и да дойдете често. Много ме развълнувахте, деца. Живи и здрави да бъде. Помагате се така на възрастните хора. Много сте хубава. Искам да знаете, че сте специална. Как сте? Лъжим и ден и нощ, тук болни, измираме, тук Савия и А идват ли си често? идат от колко да ме видят, дали съм жив или. В Дрен ни посрещна дядо Славчо. Болен, сам, уморен от живота. Можехме да си помислим, че тук живеят само тъжни хора. И щяхме да сгрешим. Изи на здраве! Виж как изсветнаха очите. Той е голямия ми клуб. Се напива като казак. Заради вас много съм щастлива. Айде! Дрен не е тъжен разказ. Тук живеят хора, които не са обърнали гръб на живота. Имаш ли дърва да си Дечица, отцепя? оправихте ми настроението. Пак да дойдете. Хора, които вярват, смеят се и най-вече живеят. Хора по-силни от самотата и по-здрави от старостта. Аз не мога толкова. Вие може да живеете сам, но не сте се предали, имате много силен дух и здраво тяло. Тебе да има човек. Те се бори човек. Да, те също имат своите проблеми, но песимизмът не живее в Дрен. Що сте ми убави? А вие на колко сте години? 8. Не ви личи. Абсолютно. Маята пръва съм млада. Мама. Ще избирам, ама нема кого. Очаквайте новия формат Търсим дедо. Селото го избрало за кмет, но аз мога да го гоним за Дадан. Само мернем ли го с някоя? До тука. Много сте хубаво. Този разказ е за тях. Тази Коледа продължаваме традицията и заедно с Изи, Боро и Алпер отиваме на гости на десетки баби и дядовци в малки пернишки селца. А на гости не се ходи с празни ръце, затова да видим какво са им подготвили за поредна година Вог Барен Динер. Значи тук имаме салатка. Овчарска салата, като гледам. Да, какво е основното? Основното Кюфтенца видях. скара с картофено пюренце. Тиквени семки белени. Страхотни са. Абсолютни. И десерче, разбира се. Безпитана домашна тортичка. И тиква. Едно хлебче. Първият пакет готов. Искам да кажа, че времето беше много студено, обаче излязохме да обикаляме вече, да раздаваме храна и то пекна едно слънчице. Много приятничко стана вече. Някак сте... и преди малко получих дежавю. Знаете, когато получиш дежавю, значи си на прав път. Дали има преден живот? Вярвате ли в това? Да, аз вярвам в това. А ти? Ами не знам още. Ще видим на следващия. Ако 10 човека, 6 човека кажат, че вярват, значи и аз ще вярвам. Нагоре ли сме? Добър ден! Добър ден, добър ден! Аз съм Изабел, приятно ми. Здравейте! Що сте ми убави? Здравейте! Живи, здрави да сте и да порастете още по-големи да сте. Нашите Колко повече? А вие на колко сте години? 8. Не ви личи. Абсолютно. Маята пръва съм млада. Мама.
Ще избирам, ама нема кого. Има дискотека, може да отидем на дискотека после. Аз съм от Червен брег. Оттам избегах тук Дренец. До тогава не го знаех, не го познавах. Дойдох на седенка. На третия ден ми вика, тръгваш ли с мен? И я викаме, колко му работа да не тръгнем? Тръгнах. Без да кажа, обичам те, искам те, това. Носи ми армагани да почерпим. Ама, моля ви се, вместо ние да вас да вземем. Парички да имате да си вземете. Абе, благодарим, бе, защо, бе, чедо, защо? Ами за Коледа, да сте живи и здрави. За Коледа. Защо смятате, че вие трябва да ни дадете пари? С тия пенсии, като знам, Пенсията ни е маленка, ама и въпреки че малко, вие все пак сте готови да ни дадете, което е има. трогнат. Колко пари изхарчихте този месец? А ще ви стигне ли една пенсия, за да живеете добре и да не се лишавате от нищо? Когато започнахме споделена Коледа, City Cash бяха първите, които се погрижиха възрастните да получат по нещичко отгоре на малките си пенсии, защото празници са все пак. Няколко години по-късно City Cash не са пропуснали нито една наша кампания и продължават да даряват, за да може хората, градили света, в който днес ние изкарваме пари, да се чувстват достойни. Как ще прекарате Коледа? Коледа не знам, чакам, ушкам децата да дойдат, ама да... Ушки, ма наистина! Като всеки ден и Коледа, че мине, ние искаме да са при нас. А оно не може. Самата работа ги така води да са от страна. Моят внук работи в енергото. В енергото работи. Знаете ли, че Електрохолд, освен че докарват ток в домовете ви, помагат и на нашата кампания, за да ви е още по-топло и уютно. Пожелавам ви топли и уютни празници. Мерси. Една топла прегръдка. Благодаря, много мило, много си мило. Айде да ви дадем едно коте. Има ли име? Нема, не сме турали. Хайде да го кръстим Чочко. Значи Велко помни Чочо. Че помним. Бъдете живи и здрави. Довиждане. Довиждане, мило. Напълнихте ми сърчицето. Ей така голямо сърце. Много си готина, да ти кажа често. Ама де да ми намериш един дедо? Готово? Айде! Очаквайте новия формат. Търсим дедо. Сега отиваме при баба Линка, която даже има и рожден ден днес. Баба Линка! Да. Елате за малко, ако може. Здраве! Честит рожден ден! Носим подаръци! О, тя си пипа косата! Честит да бъде този ден, в който баба Линка е родена! Честит празник, да сте жива и здрава! Ще празнуваме ли днеска на дискотека? Ще ходим ли? Или? Ще пътувам в пенсионерския клуб. Ще дадем ли подаръка все пак? Любителка на световете. Може ли да ви прегърна? Толкова сте миличка и сладичка, да сте жива и здрава! Това сме ви подготвили за коледните празници. Парички, заповядайте. Да почерпите в клуба на пенсионера. Сега на къде сме? Коледни желания. Айде при баба Радка. Добър ден! Но съм щастлива. Приятно ми е, Оперче се Добър казва. ден! Здравейте. Здравейте. Може някой да познава, вие сте по-малки, ако сте дали в дискотеката. Тя беше наша дискотеката, обаче момчета там виждате. Да. Беше негово собствено. Каквото имах, всичко им Да кажеме, и се събират. Всичко! Още бутилките си стоят по рафтовете наредени. Не са ги пипнали. Така като влезем, даже като отидем, отсреща веднага виждам неговия некролог. Младежите. Вика, той ни е оставил всичко. да кажем, че вие сте дарили много носи. Оставих ги в читалището и да се знае, така както съм им оставила дискотеката. А те откъде са? От едно време сте си ги Тези събирали. са още от баба ми. Те минават от тук, искаха, изкупуват ги много скъпо. Викам, не, аз пари не искам. Аз ще ги дара да се знае, че тези носи ще ги носят поколения. Това е за вас. Защо бе, дечица? Едно пликче с парички също имаме за вас. Добре, ама ако искате да ми чакате да ви налеем, Домашна ракия? Една домашна. Чакайте, за момичета. Чакайте. Изи на здраве! Айде на екс! Значи, сигурно не, да не кажа голяма дума, ама на 30 и отгоре годишни. Стига. Наистина, Това е за сватбата. много благодаря. А виж как изсветнаха очите. Какво ще правим сега?
Точи ракия, Видя ли това нещо? Сега разрешавам. Приятно е, че карам бус. Виж, това заради тебе ще пия. Той е голям и ритм. Се напива като казак. Заради вас много съм щастлива. Айде. Имаш ли нормална си на цепя? Оправихте ми настроението. Пак да дойдете. Внуците посещават ли те често? Внуците не може да ме посещават много често, защото единият е в Русия, а другия е анестезиолог и е денонощно в хирургия. Вчера се чух с голямия. Вика, излизам от операция. Ако можех да дойда в Дрен, в тая прекрасна, красива България. Отиваме в чужбина, за да имаме бъдеще. Така ни учат родителите ни. Има ли нещо, което ще ви липсва тази година? Големия ми син, той е в Германия, той ми липсва. Но докато градим живота си, животът им минава без нас. За какво си мечтаете за Коледа? Нали, моите мечти, за какво да мечтаем те права на тези години? Възрастните хора нямат мечти. Ами поне аз, И ще дойде уж поредният работен ден, като съм болна, в който обаче ще се сетим, съм на 20 години. че времето не се печели обратно. Онкологията. Онкология. Рак, значи най-тежкото. Към 70 клас, аз станах на нищо. Горе съм рекла, дойде. Вече претръпна, не му мисля. Жалко за тия млади деца се разболяват от рак. За тях е жалко. А за мен, колко изкарам толкова. Аз се спасявах пари през годината, за да си купа нещо, но смятам, че на тези хора ще са им нужни повече. Затова съм приготвил спестяването си за тях. Заповядайте, весели празници, да сте щастливи и да бъдете здрава. Да, това е здравето е най-важно. Път ще видим, като свършим, а те що ще ме правят, не знам. Свикнали сме да отлагаме живота си за утре. За по-добър момент. А ако утре няма, ще изберем ли да живеем днес? Какво си пожелавате за Коледа? По-бързо ме прибера отгоре. Или отчаяно ще броим дните, съществувайки някъде там, където вече ни няма. Не ви ли харесва тука? Абе, харесваше ми човека може. Баба Божура няма думи да ни каже как се чувства. Съдбата й ги е взела. Тя можеше да вини миналото, че й отнело слуха и гласът. Но какво щеше да спечели? Тя живее днес. Усеща се по усмивката й, вижда се в очите й. Много сте хубаво, Да, тя може да не ни чува. Но понякога най-важните неща не се изричат. Те се чувстват. Много хубаво, че сте се сетили да минете. Как сте? Длъжна съм да съм добре. така? Аз и знам как ми е. Като нямаш опора, си вече нула. Можех и да плача пред него, можеш и да ме утеши, можеш и да ме разговори, но като си отиде, 6 години го гледах на легло. Това е била истинска това, любов. Което мога да кажа на него, но... Какво бихте му казали, ако той беше тук сега? Ще му кажем, си изкараме една страхотна Коледа. Двама. Си пинеме, си хапнеме и ще викам, нещо колената не ме държат. Вика, леглото е зад тебе, лягай. Каква е тайната за любовта? До гроб. Пръв, единствен и последен. Ние сме дружили 3 месеца. Преди да се ожените? Да. На 4-тия месец ни дадоха 3 дена ваканция. Допълнително, защото беше много снег. Януари, 12 януари. От тогава тая къщичка е там. Той ми купи това и вика дърво и няма да се скапе. Аз вика, че си отидем, но дървото ще остане. На колко години е това дръче? 75. Истината е в това. Да обичаш един път и да кажеш, това е моя избор, от тук натам нямам право на друг избор. Тук е той, за да му се оплача
и да му кажа, че той се избави от неприятности, а ме остави аз да си бия главата. Стана кмет. Казах му, че селото го избрало за кмет, но аз мога да го вълним за 2 дни. Само мернем ли го с някоя? До тук е. Ходила съм и на внезапни проверки. Купихме кола, знаеше кого може да вози и на коя седалка да под контрол. Пълен. Госпожа Шушева е била дълги години учител. Какво си спомнят от последния работен ден, преди да се пенсионира? Намразих си колегите и ревах за децата. Ревах, ама със сълзи на очи. Те знаеха, че ги обичам. Водила съм ги навсекъде по България. Ама навсекъде. Аз не знам, вие ходили ли сте в Народния театър? Но нямаше мой викус, който 2-3 пъти да не е бил там на постановка. И знаете ли, учителя трябва да обича палавците, а не отличниците. Защо? Това ми го каза, за първ път го чувам. Никой като се пенсионира, от отличниците не се сети да ме поздрави. Но палавците обаждаха се по телефон, казваха ми къде съм, какво правят, как са. И най-важното, седеха на прозорците на село Копа и като минавах и отивах на училище, ставаха прави. Но не отличниците, тия непослушни. Живи и здрави, сетка. Хубави гости да посрещаме. Така. Скромен. Моля те. Това е само да се направиш комплимент. Много ми Сте харесва. прекрасна жена. Бе хубава. Ма и сега И сега сте прекрасна даже. Нямам нито един зъб и съм ги изводила чисто сана. С клещи. Какви клещи? За вратата. Това е учител, бе, човек. Това е претръпна работа. Искам да ви кажа, че ме вдъхновявате, ще променя света, обещавам. всичко добро. Айде, чао, чао. Много приятно, че има толкова много гости. Следващата ни среща беше с дядо Данчо. Среща, за която определено не бяхме готови. Данчо, носим ти ни подаръци. Абе, не съм гладен, бре. Ще огладнееш се някога? Ще огладнем. Не пием, не пушим. Ако покажем такова некои упражнения, еди коси, ще хванете за глава малко. И ще кажете... Я, покажи. Я. Гледай. Всичко съм очаквала да видя, но не е това днес. Браво. Той направи 10. Само ще се контузи. Айде, продължавам. Айде. Не, това се влизат много сериозно. Това са за маняци такива лицеви опори. Вие да не сте бил по физическо нещо учител или спортист? Политически спорта, бе. Браво. Вътре погледнете, вътре има штанги, глупости. А колко години си? Има 75. И си такъв железен. Аз предавам един фитнес за тук да отвориш. Това е за трицепс. Значи изпъваш, значи това е важно. Изпъваш кръст. Тук е така краката. Давай, изпъваш. Да натисна и аз. Я покажи как се прави. Това му е за загрявка. Нещо така ще. Значи искам като стана на твоите години да приличам на теб. Даже като стана на 35 да стана като теб. О, не си гладен, ма ще го вземеш това, защото трябва храна за мускула. Тук протеин, въглехидрати. Ако искате доле може да видите щагата, ма. Айде, дядо Данчо. Направо дядо Данчо ни сложи в малкия си джоб. Мале, гледай какво става. Дядо Данчо, ти какво направи, бе, човек? Упражнение, какво го искаш, мога да ви покажа. Човека си прави упражненията. Това е. Ако си мислите, че човек е присъчил сте в грешката, първо започва. Въздух. Това са много килограми за лицето. Не съм много. Искам да ти дам за месечната ми карта. Това е за месечната карта. Сега, едно упражнение друго. Всеки може да го направите, никога. Опа! Някой ще се пробва ли? Не. После има корени прески, така като легнеш. Ето ти са тия. Корени прески, едно трябва да направиш.
Мога ли да пробвам бицепс? Дядо Данчо, ти си пример здрав дух, здраво тяло. Опи гърба там железото, отзад. Добре, не съм фан. Да предвижди ти е това. Така. Ти имаш, добро тело имаш. Усетя, че си спортувал. Малко дигам и аз, ама чак толкова скъпти. Преди такова да почнем тренировка, трябва да имате предварително подходиш тялото. Малко загрявка. Загрявка задължително. А за това се прави точков масаж. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. После започнеш тука. Синус. 2, 3, 4, 5, 6. Синузита ще се оправи. О, да ти ще вече продиша. Вие може да живеете сам, но не сте се предал. Имате много силен дух и здраво тяло. Трябва да има човек. Трябва да се бори човек. То се ражда още отвътре, човек започва да се бори. Ти до края на живота си така е. Тази година споделена Коледа ни срещна с още десетки велики хора, които оставиха по частица от себе си и от историята си в нас. Живи и здрави да сте, благодари. А сега ти дадете по едно бамбоне. Маменце, носим ти тук и ние армагани. Аз си имам всичко, бе, мале, ти Сега ми си си имаш той. повече от всичко. Тук сме ти приготвили още нещо подаръче. Срещна ни с госпожа Търнева, която написа финала на нашия емоционален разказ с нейната трогателна история. Аз имам тетрадка, в която си записвам и разкази. Ще се радваме да ни прочетете нещо. Прегръдката на Мишо. В детската градина, в която работех, растяха изоставени деца. Когато влезах в занималната, първия път децата хор ме попитаха: сега ти ли ще си ни госпожа? Да, милички, отговорих аз. Аз ще ви бъда госпожа и ще ви обичам като майка. Те искаха да имат майки. От тогава аз не чух фамилното си име. Всички ме наричаха мамето. Един от тях беше малкия Мишо. Усмивката му греше като малко слънце. От тогава изминаха няколко години. Мишо порасна и заедно с други две деца от дома отидаха в родното училище. Веднъж чух да се вика от към улицата: маме, това беше бащето на моя малък приятел Мишо. Явно ме беше проследил и разбрал къде живея. Идвам при тебе да те видя. Имам свободен час. В ръчичките си стискаше цвете. Покани го, той разглеждаше и питаше: имам ли деца? Като му разказах за внуците и техните майки и бащи, Мишо въздъхна и каза: и аз искам да имам майка и татко. И сигурно имам, но те все забравят да дойдат да ме вземат. Но аз ще чакам и все никога ще дойдат. Те много ще ме обичат и аз ще ги обичам. И ще ги гушна ей така. И детето ме пригърна и силно ме стисна с ръчичките. Почувствах жал. Очите ми се напълниха със сълзи. През ума ми мина мисълта: ех, Мишо, защо не бях по-млада? Като си нямам син да те взема, колко щастлива ще бъда тогава. Държал го в скута си и двамата мълчахме. След малко Мишо погледна към часовника и каза, че трябва да си върва. Аз останах с мисълта: какво ли ще стане с това дете? До кога ще живее по домовете? Вярно е, че там полагат грижи за тях, но го няма най-важното – обичта и неизменната майчина ласка. И затова, мили майки, не оставяйте децата си самотни, отгледайте ги с обич. Господи, пъти да ги честа, защото... А това е истинска история ли? Да. Всичко е истина? Да. Преживявам. Да. Не е било да го чета и да не плача. Вие сте го обичали това момче с новия си? Много, много, много. Какво бихте казали на Мишо, ако сега ви гледа? Мишо, миличък, обичам те така, както те обичах преди. Кога последно го видяхте? Последно не
не го видях, защото бех на работа при другите деца и те го беха от Северна България. Дано и Мишо си има семейство и да много ще седи и сега да ви види и да ви познае и да си каже ето. Мишо, ако не гледаш, свържи се с нас. И заедно да дойдем да зарадваме госпожа Търнева. Ето това е прегръдката на Калуян. Благодаря, миличко, даде. Това е едно пожелание от нас за вас. Желая ви спокойни и светли празници. Нека Коледа ви донесе топлина, уют, добри хора, бъдете здрави и благословени. За нас е важно да ви смислим. Кога за последно се сети, че за тях съсед може да значи единственият човек, който да почука на вратата им? Кога за последно се сети за хората, които никой не нарича по име? Внимание не значи да купиш нещо скъпо. Значи да чуеш тишината и да я напълниш със смисъл. В селата в България живеят хора, които някога са градили и заради които днес ти имаш дом, път и хляб. Много от тях сега нямат никого и нищо, но имат теб. Просто трябва да решиш и да споделиш 5 минути от времето си. Благодарим на всички популярни лица, с които заедно напълнихме със спомени празните домове на толкова много хора. Време е да си поставим една още по-значима цел, която знаем, че ще постигнем с твоя помощ. Следващата година да можем да си позволим да подсигурим храна и пари на нуждаещи се възрастни хора от всяко кътче на България. И знаем, че ще успеем, защото с нас са фондация Споделен свят. Може да подкрепиш и ти, за да покажем, че заедно можем да стоплим всеки замръзнал от самота дом. Те искат да знаят, че не са забравени от света, който са построили с голите си ръце. Те искат да знаят, че ти ги помниш.